стотици милиони, които трябва да се връщат и така нататък. Сценария вече е разплетен, всичко е ясно. Те хора просто да се взимат в ръце, защото нещата ще станат необратими. Жертва ли Цветан Василев? Моля? Цветан Василев жертва ли, остава ли подкрепата за него? Абсолютно подкрепяме не на 100, на 1000% Цветан Василев. Защото това е човек, който цял живот е градил, който като се обърне зад него има направени, създадени много неща, помогнал е на много хора, дава работа на стотици хиляди българи и това, което се случва в момента е недопустимо. Винаги зад него. А очаквате ли така гражданско неподчинение да се приложи с Ботев, ако ситуацията се разреши? Казах, че ще запазваме правото да решиме и да прецениме какво ще правим и как ще реагираме. След като в тази страна БНБ се използва за извършване на мокри поръчки и след като прокуратурата спи, дреме, не се самосезира, квесторите, които са вътре, са за мен едни супер престъпници. Това са хора, които без да имат ясен план какво ще става с банката, тръгнаха директно вече да я фалират, да я затварят. Просто нещата са ясни. От тук нататък последно призоваваме всички държавни институции да си свършат работа, защото че ще ги принудиме. Велизар Цувакидис. Вие сте в подкрепа на Цветан Василев. Абсолютно. И на всички българи, които са тук и си протестират с право да се разполагат с парите и да се отвори банката. Какво се обявявате вие сега? Подкрепа на протеста, подкрепа на Цветан Василев и срещу цялата тая поръчка, която в момента се извършва с помощта на БНБ и прокуратурата. Как защитавате Цветан Василев, като тези хора твърдят, че той е взел парите? В България всеки може да твърди всичко, докато не се докаже едно нещо, се остава клевета. Велизар Цувакидис от Ботев Пловдив, феновете на Ботев Пловдив. Като бяхме срещу Пеевски, трябваше ли да чакаме Пеевски да нито ми плащат, нито им просто искам правото. Ние няма да се откажем от протеста. Протестът ще продължи, докато не се изпълнят нашите искания. Ние отново заявяваме своето желание, абсолютна сигурност, че ще се борим срещу мафията в страната. Никой няма да ни лъже и да се подиграва с нас и да ни дава по 500 лева на месец в продължение на година и половина. Отново поредна подигравка с вложителите в Корпоративна търговска банка. Тези лица, които доведаха до тази криза, които сега в момента са в листите на ДПС и търсят политическа закрила, техните неща няма да се получат. Призовавам Иван Искров по най-бързия начин да се подаде оставка, а не да върти централите на ДПС и други политически партии за закрила и имунитет. При следващия парламент ще искаме всички виновни с имунитет да бъдат хвалени и изправени пред съда. Тези хора знаят какво са направили и ще си носят пълната отговорност за подигравката, кражбата на активи, вложители, акционери от Корпоративна търговска банка. От сега го заявявам, че ние няма да се откажем. Дори дали си получим парите или не, виновните лица ще бъдат изправени пред съда. Продължават медийно выполнение на нашия протест от медии, които са икономически и политически зависими. Отново България е в власт на мафията. От тук заявяваме, ние, вложителите в Корпоративна търговска банка, няма да позволим на мафията да краде от нашите пари. Няма да позволим държавата да се гаври с нас, да идва тайно комисия
санкция от Европейската централна банка да кара българските институции да спазват европейските директиви и законодателство. Това трябва да е ясно на всички. Ние няма да се откажем и тепърва този процес ще разраства. Не искаме да ни лъжат, да ни мамят и да се подиграват с нас. Изявлението на финансовия министър Порожанов е отново подигравка с хората. Дали ще ви дадат 200, 300 или 500 лева на месец, това е една подигравка с всички хора с труда им. Тези хора трябва да работят по оздравяването на банката, за да могат хората да си получат пълен размер вложенията в нея, а не да се подиграват с тях и да им дават жълти стотинки, надеждата, че нашия протест ще си започне. Също така, призовавам директорите на тази банка да не заплащат служители, да не заплащат кредити на банката, а да си вършат работата, за която им се плащат. Работодатели или други организации, които оказват натиск на служители в КТБ, да не участват в този протест, също трябва да знаем, че ще бъдат подведени под ударите на закона. За това ви благодаря на всички, които присъстват днес. Ние няма да се откажем, докато виновните за тази кражба, за тази афера вече на КТБ, защото тя не е криза. Това е афера, породена от Българска народна банка, основно, от прокуратура, от Министерството на финансите. Вече един от участниците иска да получи политически имунитет, Петър Чобанов. Искаме всички политически организации и партии да заявят ясно пред хората и дори да влезе в парламента, на този човек ще бъде търсена отговорност за действията и бездействията. Както и на господин Иван Ищов, все още управител на БНБ. Този човек моментално трябва да се подаде оставка и да му се търси отделна отговорност. Не в момента да ходи на почивка в Анталия или в Турция, а преди това да се договаря с определени политически лидери, да му осигурят имунитет. Това е страх и позор за една страна в Европейския съюз и в Европа. Ние няма да позволим да продължи това нещо. Във всяка една българска институция. Било то прокуратурата, БНБ или финансово министерство. Просто искаме да спрем политики, да свършат и бъдат някакви числа, които са абсолютно фалшиви и всеки не свърши 5 милиарда, 10 милиарда, 2 милиарда, нито една цифра няма вярна. Не се дават на никой да оздрави тази банка. Идват инвеститори от Виена, на които се казва, че били луди. И това се заявява от министър-председателя на държава. Значи този човек явно толкова интересува да разпазваме страната и всички хора работещи тази засегнати от кризата в КТБ. Много жалко за страната България, че избират такива лица на такива важни постове в страната. Тези хора на своето отношение доказват, че не са справи. Искам да се обърне към тях, най-вече към Порожанов и Близнашев. Не повтаряйте грешките на вашите предшественици. За да не търсите после, вие също политическа защита от евентуално преследване съдебно. Ако разбрахте политиците на корпоративна търговска банка на отвори, ще бъдат въведени множество дела срещу страната ни, при които ще трябва да плаща целият български народ. Ако на 21 септември не отвори банката, започва наказателна процедура срещу страната ни в Европейската комисия. Ние ще трябва да плащаме милиони евро заради бездействието на държавните институции. Това ние няма да го допустим и ги молим по най-бързия начин. Те знаят какво трябва да направят, да започнат да си вършат работа. Ние повече няма да търпим това. Също така заведени се две дела в съда в Нью Йорк от 2 часа
ще му пречи. Разберете го това. Мафията е засегнала абсолютно всички сфери в страната. Днеска може да е корпоративна търговска мафия, може да е някой друг, който не отговаря на интересите на олигархията и мафията в България. Ние трябва ясно да поставим точки и да се разберем, за да видим. Или ще вървим по европейския път и ще спазваме европейските договори и закони, или просто ние нямаме никакво друго бъдеще. Това трябва да е ясно на българите, защото в момента всички стоим и чакаме. Не знаем какво причина и се наспиваме на другите. Айде, млада ми татко, къде е? Ние трябва да бъдем единни. Ако не сме единни, няма да постигнем абсолютно нищо. Няма да постигнем промена в държавата, няма да постигнем отношението към държавата спрямо нас. Ние тук имаме липса, пълна липса на държавност. Държавата е мащика за своите граждани. Държавата е мащика за дъргоплатци, които трябва да чувстват престъпници, че са платили данъци и не могат да разходят своите средства. Тези не искат да се подиграват тях, да изпадат евентуално цялото интерес 300 лева на месец за година и половина напред. Ако това не е подигравка, не знам кое. Няма кой да се скрие. Твоите политически сътрудничери няма да се скрият. Не търпи варианти как да се излез достойно. Все още имаш тази възможност да излезе достойно от критиката. Използвай този шанс. Не търпи закрила като Петър Чобанов. Няма да получи политическа подкрепа. Няма да позволим или престъпници да се ползват от депутатския си имунитет, с което да се подиграят българския народ и да прикриват кръст. Това няма да го допусне. Инвеститорите са гонени, обвинявани се, че са луди, че изобщо са дошли да инвестират в България. Това е отношението на премиера на страната. Значи или ние сме луди, защото той ни е премиер, или нещо друго има объркано. Нека да решим за една дата, защото знаете, че и други 4 града в 13 часа в момента провеждат митинг. Да, България, да си помолим въпроса. Да, България да кажат един ден да ходим в София и да ги дигаме БНБ, прокуратура и си вършат работа. Кой е на това? Там София също сработва. Значи ще се организираме, искаме да покажем масовост на протеста. Не само София е засегната. Засегнат и Варна, Бургас, Русе, Стара Загора. Цялата страна, всички населени места са засегнати от кризата в КТБ. Ама те пибаджиите трябва да бъдат и те тук, защото ако не беше КТБ, те щяха да изгорят и те. Всички са в чупа. Без разлика. Милиард и 200 милиона им отпуснаха, за да им спасат Ма не бе, ако не беше КТБ. Ма пибаджиите щяха да бъдат тук, ако... Те щяха да бъдат, ако не беше КТБ. Не, те всички, цялата банкова система рухваше, човек. Това е... Такава поръчка няма никъде. Една голяма поръчка е
една голяма афера. Лошото на тази афера ще се осъществява в Европейския съюз. Да. Това е основният проблем на аферата. Но ние няма да оставим нещата така и да си мълчим. Разчитам точно на това. На българското общество и на неговата апатия към случващото се в страната. Просто ние няма да мълчим и няма да ги оставим да крадат на воля под прикритието на държавни органи и институции. Които те си ги назначиха. Това е много важно. Те са му направили. Него ще го съдираме лично. Аз такова още и по-обичайно. Дете ще път председател, пускайте се. Те си назначиха и съди, и прокуратура, и следни, и всички те завладяха държавата. Край 25 години управляваха ДПС, край това беше. Това вече преди частта. Не е гарантирано, от нас зависи. Ама не е гарантирано. От нас зависи. Това беше поставиха толеранс, една вече дата няма да до има. 21 септември да отворят вратите. Точно така, 21 септември. Да, и да дадат възможност До тогава да дадат служителите да реален си план получат за обезпеченията. излизане от кризата. Значи до 21 септември, ако не отвори банката, това трябва да знае от всички, ще започнат десетки и стотици дела спрямо България. Тези дела ще бъдат спечелени и после плащането няма да го извърши Иван Искров и Петър Чобанов, а ще извърши от целия български народ. Той ще бъде осъден да плаща за действията и бездействията на тези лица. Всички. И прокуратура, и съд, и Министерство на финансите, и БНБ. Всички те няма да плащат. Ще плащат българските граждани. Ние няма да го допуснем това нещо, ако те ви вземат мерки. Откоп на изборите! Няма да чакаме никой, особено кандидат депутат от Бързино. Те няма да ни определят нашата съдба. Те ще бъдат и ще отговарят за действията си. Ние не сме да видим. Няма да позволим на мафията да контролира и да управлява Република България. Точно така. Квесторите са казали на служителите в Корпоративна търговска банка да не излизат на протеста. Тези, които излезат на протеста, евентуално след това няма да могат да ги намерят никъде работа. За това се занимават квесторите на Иван Искров. За това им да плащат по 400 евро на час. На час за свършена добре работа. А на хората се дава по 300 лева на месец. Айде да не ти взема телефона. Чукай, пауза и изтри. Аре, маке се урядаш. А, тук изтри, това Келещика. Келещика. Маша се. Един кон мръсна. Гледай, ко си го гледал. Махай се от тук. Дай му телефона и изтри тук. Да изтри последния клип, да го изтри. Това е деписарско едно тук пратено да провокате. Отивай при кандидат депутата от Столипино. Нямаш работа всичко. Това е това означава се изтри го. Заведете го там при колегите. Той създава проблеми, господин полицай. Той създава проблеми, как да не? Виж, никой не го иска. Защо го защитавате? Защо вземате решение? Независимото дружество за правата на човека. И лично сме дошли тук. Що имате вие намеса? Що имате намеса вие? Ние сме независимо дружество за правата на човека. Точно това се защо да? Как да не? Вие го казахте. Как бе? Защо да бъде? Вижте колко хора са против. Ма гледайте, вижте всичките. Само вие сте за.
За това дълго време ще вървите и тук. Не остана и млади хора не остана. Само пенсионери останахме тук. Документът е тук, нямаш право да ме пипнеш. Аз не гледам и виждам. Ти ко мислиш, че няма да се случи и по-лошо ли? Стига. Така ли мислиш? Знаеш кой съм аз? Искаш ли да ти си легалитиран да видиш къде? Ще ти искам сметка за това нещо. Ще видиш. Ще дойдем, ще цитирам всичко дословно и да се занимаваш. Това се заканва. Това се заканва. Той е секретар на Министерството за всичко има само председател. Не сте старшина, аз съм военен, съм офицер. Това, че партията решава да прави нещо за сметка на българския народ, няма да го допуснем и няма да го оставим така. Това трябва да им е ясно на тези хора, въпреки че те владеят и медии, владеят и средства, владеят и прокуратура, владеят и съд. И медии. Банка се убива. Ние нямаме нито медии, нито олигархия, нито прокуратура. Излезнали сме като едни обикновени граждани, вложители в корпоративна търговска банка, чието пари бяха откраднати по най-волен начин от държавни институции, които отново продължават с тази политика към пълното унищожение на тази страна. Тук един старшина започна да се намесва да го защитава. Но ние сме независимо други за правата. Човека тук е секретар, аз съм него съпредседател, с което не позволяваме даже и полицията да се намесва в тези работи и да взема някакво отношение. Това няма да го допустим и не го допълва, а той се заканва. Умишлено за Пеевски или там, които може и да влияят върху човека. Това да го вземе, за да няма някакви последствия за човека, който говори. Това много ви моля. От Столипиново ли откъде? От Столипиново е този. За където го изгонихме. Не го познавам. Как да я представя вас? Съпредседател на независимо дружество за правата на човек. Име? Име хубаво. Ама Жумбелев, Ангел Жумбелев се казва. Не, аз съм за пръв път тук, но дойдах мисля да няма и да работа. Аз съм тук в Катуница и не съм бил. Тогава лично... Може и си да взимат по 50 000 лева на месец, а други да живеят с 500 лева на месец и да не могат да разполагат със своите средства. План, какво ще прави пак? Ясно е, че тази банка не е. Трябва да бъдат публикувани в медиите. Ние трябва да ги пратим в искане. Ама нека да ги кажем и на хората. Да кажем, че следователя, който води разследването срещу атентата, нали, за кавички срещу Пеевски, същия е личен приятел Боби Газа, е личен приятел на Пеевски и колега в следствието. Същия човек изместват икономическа полиция и му дават да разследва и банката. А той пък хабер си няма от пари от икономика. След това прокурора, който е наблюдаващия прокурор, също колега на Пеевски от следствието. Също доказано корумпиран бокуш и кадърник. Цялата схема, не бе, само въпроси ще задаваме. Защо за първа инвестиционна даваха пари, за КТБ не дадоха? Само ще напишем 10 въпроса, те да отговарят.
Не, на пресконференция в София всички отиваме, от цяла България събираме хората. Правиме един ден дата, прямо понеделник, той или другия понеделник казваме да мине празника 6 септември. На 7 ги почваме. Няма министър-председател, няма БНБ, няма прокурор. Не бе, ние на 7 ги почваме. Значи, значи не този понеделник да ти идва, другия понеделник да го направим масово в София, с пресконференции, с въпроси, с факти. Там ще се чуе. Тук кой ще чуе? Тая сграда не работи. Какво няма значение? Вътре има един пазар само. Няма значение. Това ли са вложителите всички от Пловдив? Не са само това вложителите. Хората ги е страх. Не трябва да се страхуваме. Разделят и владей. Римското правило правят. Съдбата е в нашите ръце, не в ръцете на олигархията. Запомнете го това нещо. Никой не може да ви против волята да ви кара да ни участвате в протест. Особено за тези, които по някакъв начин са били принудени днеска да ни дойдат. Всички, които ви изнудват, принуждават да не участвате в този протест, носят наказателна отговорност. И трябва да сме един, ние се държиме. Да ги разкриваме такива провокатори. Само един не може да постигне нещо. Ако бъдем разделени, много лесно ще се справят с нас. Ало? Това хубаво качество ли? Дали той не е замесен? Данс къде са? От друга страна, Ленинград или Всичките тези, които пращаха SMS и така нататък, защото къде са почеси? Да, ти селенчета отдолу на дворнище. Но нищо Геша Ганчев се казва, че е пратил 150 евро. преди това срещу сам реално политиката е Знаете, Беленския фонд ти казал, че е готов 10 дена да инвестира пари. Пише във Фейсбук групата, че днеска е внесено предложение до БНБ, в което трябва да се даде отговор 10 дена. Това в групата преди 5 минути е публикувано, преди 10.
Защото то не е само венски, има полета, има инвеститори, които искат да влезат. Значи пак това, което се публикува по медиите. Отиват големи инвеститори, както е Венския фонд. Отиват при Близнашки. Близнашки им казва, вика, вие луди ли сте да инвестирате в тая фалирала банка? Това ви е отношението на министър-председател. Към чуждите инвеститори. В момента знаете за Петър Чобанов. Петър Чобанов е в листите на ДПС. Там нещата са... Така, Иван Искров също търси къде да го вкарат в коя листа, за да се ползва от депутатски имунитет. Това в момента ръководи държавата. Ние сега трябва да се радикализираме, да искаме смъртна присъда за банкерите. Трябва да радикализираме цялото. Може да протестира. За да ни накрадат. Банката фалира ли? Значи нито по нова телевизия, нито по BTV ще са заведени две дела от хедж фондове спрямо България. И сега нито фалират банката, Добре, имайте го предвид, това не се отразява в нашите медии. Това не се отразява в нашите медии. Кое? Чакай, кое? Двете дела на хедж фондовете. Да. Тъй като не е осъществено плащане. Имаше статия в Financial Times, че тази афера с КТБ е абсолютна измама, че са цели ограбване на активи на банката и акционери. Също и срещу държавата, Виктор, срещу държавата е заведено това. Тези дела и какво става, ако на 21... Айде, само извиняйте секунда, да кажем кога пак се събираме, защото нали смисъл... Евентуално в понеделник ще има пак. Ама по микрофончето на всички да благодариме на хората, на журналисти, да завършим културно и тогава пресконференция. Благодаря на всички за присъствието днес. Евентуално ще има протест отново в понеделник. Не евентуално, ще има. Ще има протест в понеделник, за да може целта ни в избора на протест да се съберем максимално хора. Пак от 18 часа ще бъде протеста в понеделник. Благодаря на всички, изтича ни разрешителното. Това е за сега. Благодаря много за всички присъстващи. Надявам се, че следващия път ще дойдат много повече хора. И какво значи, ако на 21-ви банката не отвори? Значи основно има заведени дела, доколкото разбрах, в Нью-Йоркския съд. Чакай, това е за държавния дълг, където пада падежа на доларите, милионите, където трябва да се плаща заем. Има облигационен заем. Тъй като КТБ е поставена под специален надзор от Българска народна банка, тя не можа да осъществи плащане по тези облигационни заеми. С което два хедж фонда, които държат облигации на КТБ, са завели дела в съда в Нью Йорк. Но те са срещу България, не срещу България, разбира се. Не може България гарантирала за тази. Не може срещу кой друг да са, тъй като банката е под специален надзор. Какво означава, ако на 21-ви КТБ не отвори? Значи, ако на 21-ви не отвори банката, няма да спазят европейското законодателство да почнат изплащането на гарантираните влогове на вложителите. Оттам ще започне лавина от съдебни дела спрямо България, което отново ще бъде заплатено от всички български данъкоплатци. Това е. Вие виждате ли държавата да не говорим работи по акционерите, оздравяването на могат да банката? предявят искове. Държавата в момента се занимава с всичко друго, доколкото виждаме, но не и с оздравяване на банка. Днес има някакво решение да се дават по 500 лева на Значи човек. това е една подигравка, това не е решение, подигравка това е... да се дава на хората по 300 или по 500 лева. Аз гледам кой какво прави. Завяцата дали на 11 милиона. Нека бе, направи нещо. Който и да дойде, ще крадем, но аз няма да прави нищо. Ама не, по-къде малко да смятам, защото имаше един разчет, че за някаква детска площадка половин милион. Той кмета не може да прави. Не може тези данъци играчи да прави. Дава ни удобни фирми. Нямам телефон, той се записа моя, доколкото разбрах, може вече да е в Германия, защото е в много тежко финансово състояние и не може да си гледат децата. Затова отишъл отново да работи в Германия. Ако се върне, ако има желание някой да говори с вас, няма проблем да се свърши. А имаш ли представа колко са вложителите? Тук има два клона на банката в Пловдив. Информация колко са вложителите? Значи ориентировъчно между 15 и 20 хиляди човека, но това е за Пловдив и областта.
Включва Асеновград, Раковски, Карлово, Пловдив, около 15-20 хиляди човека. колони. Да. Това са физически лица, физически лица и Що да по-добре от 100 хиляди да предвидят. Шаршията.